Продължава с колегата Иван Петрински, журналист от Телеграф. Защо темата е една разработка на Иван Петрински в Телеграф след рекордно поскъпване българи в схеми за фалшив зехтин. Здравей, радвам се да те видя. Добре дошъл при нас. Здравей, и аз се радвам. На ти си позволявам да водим този разговор. Все пак сме от една медийна група. Би било странно да си говорим на вие. Сега, скривам усмивката и искам да влезем в твоята разработка, защото тя е много интересна и касае наши сънародници. В Гърция, ако не се лъжа, ти ще ни разкажеш в подробности. Да. Схема за фалшив зехтин. Да. Това е тази схема. Най-общо схема, казано, то са всъщност много схеми. Да. Да кажем, това е нещо, което се случва през последните 5-6 години. За първи път, аз мисля, че съм описал там, има случаи, за които гръцките медии съобщават. Още през 2017 година са заловени първите количества, които са били, нали, дори са успели да стигнат до магазинната мрежа в Гърция и след това са изтегли. В последствие, през годините, още многократно зехтина е бил обект на, нали, на, как да кажа, на фалшификации, на кражби и особено напоследък, след като през последната година стоеността му порасна почти двойно, дори повече от двойно и вече на база производител е 10 и нагоре и над 10 евро. Добре, да обясним какво правят тези хора, които фалшифицират зехтин. В бутилката с зехтин няма зехтина, какво има? Или не, има зехтин, или има зехтин плюс добавено, да кажем, слънчогледово масло. То на практика не го прави отровен, но ако вземем цената на слънчогледовото масло, да кажем обикновеното олио, което струва 2 или 3 лева на литър и го прибавим към нещо, което струва 10 евро на литър, съответно печалбата можете сами да пресметнете каква е. От друга страна се използва и по-ефтин, така наречения зехтин за бедните, му казват, или по-маче, горещо пресон зехтин, който би трябвало да е 2-3 пъти по-ефтин и той се предлага за екстра върджин. Сега опасността е по принцип, ако го купите от магазин или ако го купите от някаква стандартна опаковка, където пише производител, където пише произход на стоката, не е притеснително. Проблем е, когато тези неща се купуват от разни туби, наливно и така нататък, и тогава има голяма опасност да попаднете на такъв. Сега гръцките медии, гръцките власти сигнализират, че през последните месеци и през последната година като цяло има все повече залавяния на такива групи, които се опитват да продават такъв, и то на територията на Гърция. И повечето хора, които понеже ме попита в началото, нали, каква е връзка с нашенците. Какво правят българите в тези схеми? Те вероятно не са на върха на схемата. Не. Тук говорим, тъй като там контрола вече в самата мрежа, в магазини и така нататък е доста завишен след тази история преди 5-6 години, така че там е абсурдно да попадне нещо такова. То по-скоро става въпрос за някакви такива неща, които се продават между приятели по пазари и така нататък. Има самите гръцки власти казват, че има залавени българи, без обаче да конкретизират кои конкретно са те. В случай обаче българи... А каква е в тази схема? Най-вероятно предполагам, че се опитват да продават на други. Най-вече на наши сънародници. Това ми беше мисълта, че всъщност най-вече нашите сънародници са по-скоро жертва в цялата тази ситуация. И бих искал да се обърна към тях и да им кажа, че трябва да внимават откъде и какво купуват. Добре, сега отиваме към Биляна Борисова, защото българите стават все по-изобретателни, водени от идеята да изкарат бързи и много пари. Оказва се, че са способни дори да бъркат зехтин с ефтино олио и да го предлагат на цената на екстра качество. Една от сюжетните линии, която обсъдихме и сега с колегата от Телеграф Иван Петрински. Как да разпознаем обаче качествения зехтин у нас? Отговорите ще потърси именно Биляна Борисова в този момент. Биляна, здравей! Здравейте! Това сипах тук от зехтина, който предлагат в този магазин в Монтана. Екстра качество, твърдят. От 10 години го предлагат, защото не искат да разчитат на други марки. Искат само на този, защото знаят, че е качествен. Мариана Цветкова, този зехтин, който предлагате, всъщност как въобще да разпознаем хубави и качествен зехтин? Зехтина при нас е екстра вържен, студено пресован, нефилтриран и нерафиниран. Значи, два са начините, по които биха могли да се разпознае качествения зехтин. Единият при домашни условия, когато нали, е на 0 градуса Целзий, качественият зехтин замръзва.
А когато в лаборатория, по химичен анализ, тогава е най-точна пробата, но фирмите, с които работиме, са много доволни, изследвали са го и казаха, че е много хубаво. Въпросът е, че хората, които си вземат една бутилка, не могат да го изпробват, но в лаборатория, но в хладилника могат да го сложат. Да, при 0 градуса Целзия, ако замръзне, значи е качествен. Ако не замръзне, не е качествен. Какво ви казват хората? Попадали ли са на некачествен зик? Някои се оплакват, но при нас вече от 10 години фирмата е на пазара. Нали, харесват нашия зехтин, търсят си го. Така че всеки има различно виждане по въпроса. Нали. За нашия нямаме... Нали, а за другите отзиви. Какво казват? Срещали сме, купували казват, сме? Да, казват, срещали сме по други търговски обекти, не ни харесва. Но нали, на никого не можеш да кажеш, елате при нас. Всеки си има виждане по въпросите. Цените на къде вървят? Разбрахме, че в Гърция вече са вдигнали цената за бране и всъщност не могат да намерят хора, които да берат маслини. Да. Значи да ви кажа, поради ниската реколта тази година и климатичните условия, да. Се вдигна малко цената на зехтина. В Гърция започва от 8 евро и 50 цента. Така че просто... За литър. За литър, да. Така че просто нямаше начин. Нали, но качествен зехтин просто си заслужава да вземе човек. Това цена на едро ли е 8,50? Не. Това е цена на дребно в Гърция. Нали? Средно за последните месеци или от началото на годината с колко е поскъпнал зехтин за литър? Около 10% при нас, но ние сме го пускали преди години, когато е била силна годината, имало е много маслини, сме пускали зехтини на промоция. Но сега просто няма начин. Търсят ли хората, българина, търси ли зехтин или разчита основно на олиото? Търсят хора, които нали, разчитат на качество, нали, нещо да ядат и нали, да готвят с нещо, което е качествено. Търсят си нашия зехтин. Много хора и в чужбина изнасят от нашия зехтин за дечица, нали, където имат. При маслините как вървят сега цените и въобще сега покрай Коледа и Нова година се търсят, предполагам, и въобще да. През година? Те въобще се търсят нашите маслини, защото те са собствено производство, не са прекупвачи и така, че цените не се вдигат, защото те са си на производител, не са нали, да се прекупуват, за да се вдигат цената. Нали, харесват ги много. Тук предлагаме предимно амфиса, каламата и стафидати, които са маслинки сушени на слънце. Нали, соленки са, но една маслина трябва да бъде в саламура, да е солена. Тя не може да не е солена. Да, вкусни са много. Благодаря ви. Разбрахте всъщност как да разпознаем качествения зехтин. Какво предлагат обаче в магазините? Май никой не знае. Благодарим ти, Беляна. Не ми харесва това обобщение. Надявам се да ни опровергаят от контролните органи, които да правят проверки и да виждат дали при 0 градуса зехтина замръзва. Наистина това е така. И това е един от най-достъпните тестове, за да се увери човек, че си е купил нещо, което е качествено. Имаме ли проблем с контрола обаче? Трябва ли той да се засили? Знаем ли наистина, Беляна добре го каза? Дали знаят изобщо всички ние, потребителите, какво си купуваме от магазина? Аз да ви кажа честно, това, което влиза като етикетирано, нали, с етикет, опаковка стандартна и с упоменат производител, не би трябвало да е проблем. Проблем е пак да ви наливните... кажа как... наливните такива истории. Както виждате, напоследък се, тук си говорим непрекъснато, че се фалшифицират и че се кръщават, айде така да използваме тази по-народна дума, кисело мляко и кашкавал, какво остава за такива продукти като зехтина, те надали ще бъдат изключение от това. Добре. Благодаря ви много. Разработката днес в Телеграф. Може ами, да се прочете. По-скоро беше. Мина вече. Мина вече. Добре. Минало е вече. Затова пък я чухте, уважаеми зрители, цялата история тук в ефира ни. Българи в схема за фалшив зехтин. Да видим какво ще се случи от тук нататък. Дали някой ще се получат повече подробности за хората, които са замесени в такива схеми? Това не е една схема, както разбрахме. По-скоро това са практики, които са от години насам и където мине, където не мине. Благодаря ви много. Иван Петрински, колега от Телеграф в студиото на Твоя ден. Уважаеми зрители, това е финала. Очакваме ви утре точно в 9 с водещите теми от деня. Хубав и спокоен ден, денят ви.